Коста хора, аз съм Бо и днес правя епизод 1 в Пипи България. И забравих едно нещо. Така. И това ми е хома. Так му идвах да се правя бутушки, защото ме измамиха на един трейд, ама няма защо. Няма. Забравих се думите. Няма значение. Не ми пука. Се взема тя айрон бутушки. Не съм много силен. Да. Какво ще правя сега? Малко ПВП тук ги поразбия. Ако мога, дайте почти всички са фул. С фул сет. Чакайте се. Така. Така. Готово. Малко лагва, ама... Това е ресурс. Ресурсния пакет. И... Да. Тук съм... Промених си скина малко. Те някои ще кажат, това е копирайт от Minecraft Finest. Да, голям съм и фен, тъй. Да. Кои са тук, бе? Уоу. Колко изех. 3,5. Сега да ви покажа малко спауна. Това е спауна. Отвътре. Доста по-голям от предишния, мисля, че. Не, по-малък, ама е готин. Доста. Ето го отвънка. Ето. От всички страни еднакво. Във всички ъгли има enchanting тейбъли, които можете да се енчантвате. Отдолу има до 10, мисля, че отгоре е до 30 лево. По-друго. Има много нови ларпове. Сега ще покажа и тук PvP какво е. Това е новата дупка, доста по-готина от старата. Това тук е моста. Ето и тук отгоре скачвате и са мелите. Ето ги ларповете, паузирайте клипа, за да ги видите, ако искате. Аз ще покажа всеки един по един. Първия ларп евент. Да, ето, на ларп евент сме. Това е ларп евента. Един огромен стъклен купол с такива отстрани. Това тук е кош. И тук ви чупят често над главата. И момент да се пусна Fateful.
Защото не мога да издържам за дефолт да играя. Чупят ви честове над главата. Разбира се, играли сте в PvP България. В смисъл, не знам, гледали сте клипове. Следващия warp е Warp Find. Тук този warp ми е нещо като най-любимия ми warp. Тук можете, нали, пускат вън и почвате да търсите айтами в този огромен стъклен купол. Не в това, отвънка. Почвате да търсите айтами, аз съм намирал фул меч, ама му убиха с него. Следващия warp е Warp Force. На Warp Force, знаете какво е Force, ето това е, огромен. Ще покажа на минимапа. Ето, огромен просто. Пускат вън и трябва да мините цялото.